Когато дядо ходил на училище, хърватска народна приказка. Живеели някога си в една склупена каштурка на край село дядо и баба. Много години вече ги били навалили, та сега не можели да работят като на младини. И затова си стегнали такава немотия, че едва свързвали двата края. Додело им все да гладуват и да студуват. Един ден дядо рекал: "Ей, бабо, няма свършване това нашето тегло." А тя: "Знаеш ли защо, дядо? Защото сме безкнижни, неграмотни. Пък който ходил на училище, все е прокопсал, бърже се замогва и на старини добрува. Ами, че тогава и аз да отида на училище, може пък да ни потръгне, че вече тая суромешия не се търпи. Иди, дядо, иди и си отваря очите и ушите." Съгласила се бабата. Дигнал се дядо рано в понеделник, измил си лицето. Бабата изтупала пръха от дрехите, пригладила му бялата коса, сторили значи всичко, каквото са видели да правят съседите, когато провождат децата на училище. Изправил се дядо пред селския учител. "Добро утро, даскале," рекал той. "Сполайте, старче, какво те води насам? Дошъл съм на училище и искам да разбера как човек се става и се забогатява, защото сме много трудени с моята баба." Хайде, сетил се за наука и училище," отвърна учителът. А старецът не ще да си ходи. Взел да се моли и настоява да го остави. Видял се в чудо учителят, не може да се отърве. И тъй като вече дошло време да бие звънеца, вкарал го в класната стая, сложил го да седне на един чин заедно с няколко деца. Седи мирно дядото, тихо, взира се в черната дъска, ама нищичко не разбира. Прекарал той няколко часа и като свършил учението, си тръгнал. Върви дядо навел глава, подпира се на тояшката. И виж ти, в пръха се валя една шарена кесия. Навел се, потеглил е така в шепата бая тежичка. Развързал я, пълна с златни монети. Радостен забързал той и отдалеч се провикнал: "Бабо, ето какво отидох на училище, късметът ми дойде. Виж, намерих си кесия с жълтици." И почнал да друса кесията. А тя вътре пее зън. Пляснала бабата с ръце: "Ей, на стари години да ни олекне." Дядото решил, че няма защо вече да ходи на училище, нали е забогатял. Оттъй нататъка ще си припича край огнището и ще си пувка с уличката спокойно. Пък на другия ден тамошният чорбаджия, същият, който си бил загубил парите, тръгнал из село от къща на къща да пита дали някой не е намерил една кесия с пари. Похлопал той и на дядовата вратня. Нали колиба им била в краята на селото, пита: "Ей, старо харо, да си намерил кесия с пари?" Дядото бил честен човек. Лъжа, що не знаел, отвърнал: "Намерих." Зарадвал се до нема и къде. Защо, макар и да имал в работа си много пари, все малко му се стрували и все посягал към сиромашките, да ги трупа още и още. Разтърсил той дядото за дрехата и задъхан извикал: "Къде? Кога? Старче, къде намери тая кесия?" "Ами, че като ходих на училище и на връщане към вкъщи..." Изпръшкал алчения богаташ, махнал с ръка и си тръгнал, мърморейки под носа: "Когато този е ходил на училище, аз още не съм бил роден." Отишъл си чорбаджията зелен червен от яд, а старците си заживели волно-охолно с парите, които той бил ограбил от беднотията.